такива подобни Honda Civic 25-та година, 24-25-та година започват от около 30 000 евро в България. Факт е, че има ремонт, но този автомобил ние сме го докарали за под половината пари от спрямо пазарната цена тук на място. Има ремонт, няма да е може би ефтин, около поне 3000 евро, може би дори 4, с джанти, с нови гуми. Така че виждаме, че има няколко елемента, които имат нужда от ремонт. Боята днешно време не е много ефтина, със сигурност труда е поскъпнал, но въпреки това абсолютно конкурентно предимство. Този автомобил ще може да бъде покаран няколко години и въпреки това ще бъде продаден може би на цената, която клиентът е платил за покупката му и за отремонтирането. Така че, с други думи, ще кара безплатно няколко години и ще си купи следващата. Всеки си преценява, знае си възможностите. Има контакти, има кого да помоли за помощ, за ремонт. Наши ни помоли за технотест, за регистрация на автомобила. Ще му помогнем с застраховките след това. И може би след около месец ще пътува на някое море с тази кола.